При зъболекаря. Беше слънчева сутрин и Мими се готвеше за специален ден. Щеше да посети зъболекар. Мими си изми зъбите с голямата четка за зъби. Чисто! Тя се усмихна в огледалото си и преброи. 1, 2, 3, 4 лъскави зъба. Майката на Мими я държеше за ръка, докато влизаха в светлата клиника. Столът в зъболекарския кабинет изглеждаше толкова голям и мек, можеше да се движи нагоре и надолу. Мими се качи на стола, чувствайки се леко развълнувана. Зъболекарят я поздрави с топла усмивка. „Хайде да преброим зъбите заедно“, каза зъболекарят. Мими отвори широко уста. Зъболекарят използва лъскаво огледало, за да погледне вътре. Огледалото блестеше под ярката светлина. Мими надникна нагоре и видя светлината, която светеше като малко слънце над главата й. Зъболекарят докосваше много нежно всеки зъб с мъничкия инструмент. Мими усети гаделичкане в устата си и започна да се смее. Той също се усмихна. След това зъболекарят показа на Мими чисто нова, блестяща четка за зъби. „Това е за теб!“ Мими се зарадва и взе подаръка. След това зъболекарят показа малка въртяща се чаша, пълна със студена вода. Мими задържа малко вода в устата си и се изплю в лъскавата купа. Зъболекарят даде на Мими стикер с голям усмихнат зъб. „Справи се чудесно!“ Мими се чувстваше толкова горда и смела. Тя махна с ръка за довиждане на зъболекаря. На път за вкъщи Мими погледна новата си четка за зъби и се ухили. Преди лягане тя си изми зъбите с новата си четка. Надясно, наляво, нагоре, надолу. Мими се погледна в огледалото, видя чистите си зъби, колко са бели и здрави. Тя се прозя широко и си пожела сладки сънища.